Молдова каза да на европейската интеграция. За това ще си говорим през следващите минути. Първо с Михай Пейков, изпълнителен директор на Център за граждански инициативи за националните малцинства в Молдова. Здравейте, господин Пейков. Здравейте, приятно ми е да ви виждам и да говорим за референдума. Благодаря ви, че приехте нашата покана. Кажете ми първо какви са реакциите, настроенията тази сутрин, няколко часа след като всъщност стана ясна новината, че Молдова продължава по пътя на европейската интеграция на косъм, факт, но и при така доста сериозна заявка от страна на президента на Молдова, Санду, че има данни за опити за купуване на гласове, за около 300 000 гласа, ако не се лъжа, се говореше в информациите, които изтекоха. Но какви са настроенията първо? Първото, което е важно и което вече сте казали, това, че Молдова каза едно да на Европейския съюз, но този референдум в Молдова мина много така тежко и никой не очакваше тези резултати. Дали беше надеждата на по-големи резултати, защото сега имаме 50,46% на отговори да и 49,54% на отговор не. И до последно вътре в Република Молдова, защото референдума става така, че гласуват като хората, които живеят в Молдова, вътре в държавата, така и молдовците, които са чужбина, така наречената диаспора на Молдова. Ако говорим за резултатите вътре в държавата, само 45% казаха едно твърдо да, за 55, които отговоряха не. Ситуацията за отговор да помогнаха молдовците в чужбина, диаспората, които гласуваха за да за встъпването на Молдова в Европейския съюз, и заедно с тяхните гласове имаме този резултат на 50,46% отговори да. Имаме обаче нещо, което да уточним. Да, хубаво правите този разрез на гласовете и на цялата картина. Аз обаче искам да ви попитам доколко, с оглед на тези данни за намеса руска в този вод, на практика можем да твърдим, че реалната картина показва продължаването на Молдова по пътя към Европа с толкова малка твърдост от страна на хората. Иначе казано, дали не са купувани повече гласове и дали не са обработвани на жаргонен език хората повече, отколкото изглежда. Наистина е така, защото примерно ако дойдете сега в Молдова и навън питате някой за Европейския съюз, по-голямата част от хората ще ви отговорят, че да, ние искаме да сме част от европейското семейство, но въпросът точно ставаше за купуване на гласовете и така нареченото вербовка на хората с различни фейкови новини, с руската пропаганда тук в Молдова. Човекът, който сигра най-голямата роля, това е олигарх Шор, молдовски олигарх, който е избягал от Молдова, защото тук е предзатворен за 15 години и сега се намира в Москва, който е създадал един политически... Да, точно за него става въпроса, който е създадил един политически блок Победа, така наречен. Какво правят? Те просто купуват гласовете, ни го крият това. Всеки от тяхните активисти, така наречен, получва от 50 до 150 евро. Имаше момент, когато той вземаше тези хора и просто ги докарваше в Москва. В Москва те получваха кеш от 5 до 10 хиляди долара и докарваха ги тук в Молдова. След това тези пари използваха за купуване на гласовете. Като каза и президента Майя Санду, около 300 хиляди гласове бяха купени. Сега в момента правителството на Република Молдова, разбира се в този въпрос, търси отговори, но ние можем да видим тази подкрепа на европейските лидери, които вече казаха, че Молдова е част от европейското семейство и молдовци имат цялата подкрепа от Европейския съюз. Така че тези резултати на референдума, примерно за мен като за жител на Република Молдова, не са показателни, защото... Смятате, че много повече хора от обществото на Молдова искат Европа и избират Европа? Да,
Просто тази цялата компания беше съпроведена с фейкови новини, с пропаганда и с различни други неща. Като пример, защото не знам ако знаете, тук в Молдова имаме се доста много българи, бесарабски българи и имаме район Тараклия, където компактно живеят българите. Трябва да разберем, че по-голямата част, около 90% на българите от Молдова, а те са тотално около 80 000, имат си български паспорт, което значи, че са граждани на Европейския съюз. Българите тук в Молдова, само 8% от тях казаха да на встъпването на Република Молдова в Европейския съюз и 92% казаха не. Но Таманче, Тараклия, където живеят българите, и Гагаузия, автономията Гагаузия, да, това са най-важните региони от Република Молдова за Илан Шор, защото точно в тези региони са неговите кметове, председатели на райони и другите местни власти. Сега, казахте няколко много ключови неща, които между другото ще ми бъдат от полза и в анализа след малко с моите следващи гости, международни наблюдатели, от 50 до 150 евро на глас. Отделно някакви големи суми от 5 до 10 хиляди долара, които също са раздавани. Всичко това като данни е насочено към Илон Шор, въпросния бизнесмен, който има и политическа формация зад гърба си. Чудя се нещо друго. Има ли и какви са конкретните доказателства? Предстои ли някакво съдебно гонение за този човек? На 17 октомври имам информация тук пред очите ми, че всъщност молдовската полиция е разкрила схема, свързана именно с укриващия се прокремълски бизнесмен Илан Шор, в която участници са били изпращани в Русия за обучение с цел организиране на протести и граждански вълнения в Молдова. Тоест работи се по тази фигура на чисто ниво органи на реда от доста време. Какви ще бъдат последиците? Майя Сан доказа, че има наистина доказателства, които ще бъдат представени за тази намеса. Да, важното, което трябва да кажем е, че този Илан Шор вече е преседен в Република Молдова за 15 години. Да. Което е важно, има ги всички тези доказателства, но трябва да разберем, че Република Молдова все още важното, с което хората не могат да разберат, защо толкова много време заима реформата на юстицията, за която много се говори в Република Молдова и се говори и в Европейския съюз, защото това е едно от най-важните неща, която трябва да изпълни Република Молдова за встъпването на Европейския съюз. Защото доста много си говори за тези схеми, доста много си говори за хората, които участват и представят интересите на Илан Шор в молдовската политика, но за съжаление конкретни някакви неща, действия не се правят за сега. Много хората тук в Молдова много се надяват, че поне това купване на тези гласове, на референдума и на президентските избори ще покаже на молдовските власти, че трябва вече да се правят конкретни действия и да се вземат конкретни решения. На финала на нашия разговор искам да ви попитам от тук нататък какво очаквате да се случи с оглед и на един район, който не искам да пропускаме в този разговор, в Приднестровието. Какво се случва там, как премина гласуването? Това е много интересно за цялата държава, защото Приднестровие даде на много повечето гласове за встъпването на Република Молдова, отколкото Гагаузия или район Тараклия. Това е изненадата всъщност. Можем да я наречем изненадата. Това е най-голямата изненада, защото ако говорим за Приднестровието, в Приднестровието 31% казаха да на референдума, когато примерно район Тараклия, където живеят българите, граждани на Европа, дадаха само 8%. Имаха възможност жителите на Приднестровие да гласуват на тези избори и на референдума. Правяха го много активно, тотално от този регион гласуваха доста много хора. И вече този финален резултат от там, че 31%, това беше голяма изненада за... Мисля, че и за нашите власти, и за властите, които сега са в Приднестровие, на тази територия.
Благодаря ви много, господин Пайков, за това, че се включихте в нашия ефир. Държим връзка с вас и ще продължим да следим как Молдова ще се развива и ще се движи стъпка по стъпка към европейската си интеграция. Михай Пайков, изпълнителен директор на Центъра за граждански инициативи за националните малцинства в Молдова.